Не бе, гледай сега. Дай да видим. Няма турба злато. Ти с тия жълти. Това си видех. Давай, ти с тия работи. Нямаш ли друго по джобовете? Я обърни джобовете тук. Чубовете ми станаха в документите наистина. И не са в мене. Айде, давай. Аз ще го пускам. А що не взехте финикийските знаци? За една бройка за 600 лева, не за 800. Ма ми ги върнаха. Не знам. Не им хареса. Обаче ние решихме да проверим колко ме обичаш и сега трябва да ми намериш другата обувка. Няма нужда. Ще накуцва обувката, бре. Ти не си с обувки. Сега съм В тази старе. Ние сама. Без жокери. Ще се вземеш и ти или си хода? Идва към Не, мен. не се За целувката. Кай, че не си късаха, не? Айде, намери си. И ти трябва да ме обуеш. Айде, наведи се. И къде е другата? Айде. Орви. Да, Че я Руби. намираш. Че закъснях. То. Тръгва да пеляш. Мерси. Ало, вие какво ги подкарахте, нали черпите? Малко ще провода костюма, скъпия. Че си младоженеца и другите. Така. Да не ти накрия. Така, седим куршум, 3 Ето помещението. Виж нещо на друго място, така, по-малко. Не знам на Това ни какво е е. малката буквария. Тя е много красива. Кой чеш ли? Ами, На Краси трябва. Ето. Краси, елате да се кичат. сестра ми, Митко, Мимето и няма. Стефан. Я да ми сложите на мен едно. Айде да се знае, че си сватба. Дали, кой друг? Ами, аз си мислех нали, за сестрите и за мъжете. Той има още 5-6. Ще ги дозакичим. Сестра Я ти? по-нагоре. Ето, по-нагоре. На ревера. На ревера, да. На ревера и ще ти е по-удобно. Ако пробиеш дръжката, ако може да. Благодаря. Ваню, ако не сложим, това е най-важно. Най-големи заслуги. Ние сме от него си. На здраве. Да се мижи на здраве. На здраве. Аре, чайка. Ръке ли уиски? Ръке ли уиски? Колко време има става рекламация след като вземеш? До живот, надявам се. Надай се. До живот е гаранция. Айде, Вали, на здраве. Гаранция за софтуера. Човек на ценя това, което Ще има. ми сте место
Нещо реално, поне. Еми, искаме кюстендилски да ги опитаме, поне, че ни лъжат на пазара. Тук ма вие. Те всичките са кюстендилски на Нали? пазара. Води, ще почнеш да ходиш и на риба спокойно. Айде на здраве, да ни е жива и здрава булката. Живи и здрави. На здраве. На здраве! На здраве! Здраве, здраве! When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. And darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand now. Stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountains should crumble to the sea. Уважаеми кумове, родители и гости, добре дошли на сватбеното тържество на Наталия и Владимир. Скъпи младоженци, днес вашата съдба е любовта. Една искра и служи за огнище. Запалва огън да ви стопли тя и да ви ви разделя никога нищо. Вземете искра от вечността и запалете огъня на семейството.
рождената дата на вашето семейство. Кумовете, заповядайте, застанете на место. Уважаеми дами и господа, Владимир Красимиров Димитров и Наталия Петкова Койчева са изявили желание в община Плевен да сключат граждански брак. Документите са прегледани и уточнени. Гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Съгласно изискванията на Семейния кодекс на Република България, съпрузите имат равни права и задължения в брака. Те живеят съвместно, като всеки от тях има своя свобода. Но двамата заедно са задължени да осигуряват благоденствието на семейството и да се грижат за отглеждането и възпитанието на своите деца. Знайки всичко това, вие, Наталия Койчева, желаете ли да сключите граждански брак с Владимир Димитров? Да. А вие, господин Димитров, желаете ли да вземете госпожица Койчева за ваша законна съпруга? Да. Свидетелите, убедени ли сте, че двамата се познават достатъчно добре и по своя воля са решили да стъпят в граждански брак? Да. В отговор на вашето желание и съгласно закона е изготвен и настоящия акт за граждански брак. Моля да пристъпим към неговото подписване. Наталия Койчева, заповядайте.